Затварят магистрала Хемус до 17 часа днес заради инспекция на тунелите. Автомобилите ще бъдат отбивани при пътен възел Витинска река и ще се включват в магистралата отново на пътен възел Ботевград, като движението ще става по стария път за града. Експертите отново ще направят подробна инспекция на всички тунели без правешки ханове, като предишните проверки показаха пукнатини и проблеми с осветителните тела и с вентилацията. Обследването ще бъде направено от специализирано звено за инспекция, в което участват експерти от Министерствата на транспорта и на вътрешните работи, от Агенция пътна инфраструктура, както и от Университета по архитектура, строителство и геодезия. Следващата седмица ще бъдат обследвани Драянови врата на автомагистрала Тракия, двата тунела на автомагистрала Струма и по пътя София-Кулата.